Rider Power Tools представя Ренде електрическо RD-EP12. Комбинирана ръкохватка за водене и регулиране на дълбочината на рязане за сигурно хващане при водене. Двустранно прахоулавяне. Паралелен водач. Максимално отнемане на материала с едно движение от 0 до 3 мм. V-образни канали за точно изглаждане на ръбове. Обороти на празен ход 16 000 оборота в минута. Широчина на рендосване 82 мм. Дълбочина на фалца до 12,5 мм. Ергономичен дизайн с удобна ръкохватка. Мощност 850 вата. Тегло 3 кг 250 грама.